края на миналия сезон започнахме поредицата Независимите, в която Ралица Стефанова разказва личните истории на хора, които се борят с различни зависимости. Злоупотреба с алкохол, амфетамини, хероин, чухме дори и изповед за пристрастяване към секса. От специалистите разбрахме, че да си независим е дълга и понякога неравностойна битка, която започва още в детството. И ключова в нея е ролята на близките, които също страдат. Днес ще рестартираме поредицата и ще си поговорим за хазартната зависимост. За разлика от останалите форми, тя често остава задълго невидима, но за сметка на това нанася сериозни щети на околните, които често остават без дом и имущество покрай зависимия. Да, така ли е в конкретни случаи днес в поредния епизод на Независимите, ще ни каже Ралица Стефанова. Здравей, добре дошла. Здравейте, радвам се да се видим отново. Такъв ли е случай? Наистина, крайен тежък случай на човек зависим от хазарта, който е преобърнал целия си живот и всички са пострадали от това. Едната история на единия ни герой е точно такава. Той е стигнал почти до финала, до дъното, даже под дъното, както често наричаме, когато се е взел в ръце. Това е момчето, което всъщност хазарта е само част от проявяването на неговата болест, зависимостта. Другия случай е доста по-лек, ако мога така да кажа, защото сравнително млад е човека, даже доста млад и сравнително рано семейството му е разбрало и е взело нещата в ръцете си и се е стигнал до излекуването. Какъв е профилът на хазартно зависимите? Защо едни хора стават зависими към хазарта, докато други, примерно, стават супер успешни професионални покер играчи? На нас са ни гостували няколко такива души с сериозни успехи, които са много далеч от това да са зависими. Явно контрола и самия характер на зависимостта. Ако си спомните в началото, когато започвахме рубриката, говорихме за това какво представлява зависимостта като цяло. В крайна сметка, знаете, има и хора, които пушат марихуана, така и такива, които играят хазартни игри, но не е задължително някой да стане наркоман от това, да, или пък съответно да стане хазартно зависим. А зависимостта, в крайна сметка, е заболяване. Не всеки страда от него. Възможно е за някой да контролират тези поведенчески отклонения или пък съответно употребата на вещество. А и се доказа, че има тази предразположеност, която е и в гените включително. Има предразположеност, за някои хора действа и това. Точно така. Важното в случая е нещата да се хванат от ранно детство. Това ще стане ясно и във видеото, но е хубаво да направим акцент върху това как родителите могат да предпазят децата си от опасността да влезат в зависимо поведение. Как? Ами, това са дребни части от възпитанието още в момента на самото израстване. Бояна ще разкаже, това е един от специалистите в самото видео, част от нещата, но много важно е отношението, което е в семейството, защото не е достатъчно семейството да помага само по пътя на лечението, като може да изгради един родител едно устойчиво и независимо дете още в ранна възраст. Ако взаимоотношенията в семейството са здрави, ако детето бъде научено да общува в самото семейство и с хората извън семейството правилно, да се чувства равнопоставено, а не да бъде унижавано или по някакъв начин насмазвано неговото самочувствие с цел да наложи мнението си, това изгражда един уравновесен и спокоен в себе си човек. Който е по-малко вероятно да посегне към тези крайности, които зависимостите носят. Точно така. Даже ако говорим в частност за хазартността, нали, което си ни е тема днес, в крайна сметка човек, който е свикнал да общува с околните, той ще се чувства много по-на място и ще намери собственото си място в един екип. Ако в екип с 15 души ти трябва да общуваш с тях, да намериш себе си, да се чувстваш равностоен, а ти не можеш, защото в детството си имаш травми някакви или просто в част от израстването са се появили, не си се научил да общуваш равностойно, тогава ти ще се скриеш. Няма да общуваш и много по-лесно ще посегнеш към лесните пари, каквито са хазарта. За съжаление, ти си сам играеш и печелиш уж бързи пари. За съжаление, да, причините могат да са много, обаче няма точно решение. Аз само, ако ми позволите един много кратък пример, наши близки хора, наше семейство, приятели, мъжът в семейството, много сериозен мъж, умен мъж, с бизнес, много сериозен и изобщо с успешен живот в този смисъл. На стари години, значи около 50 годишен мъж, започна да играе на хазарт, на рулетка. И за няколко години той пред очите на всички ни си изхарчи всички пари,
имотите си... Проиграва всичко. Имотите, които имаше страхотни имоти в София, из центъра на София, по морето, навсякъде, всичко продаде и изхарчи всичко. И никой не може да му помогне. Това е сериозен човек, пак казвам. Семейството му знаеше, за това говориха непрекъснато. Той дори не даваше да се приказва за това нещо. Каже, няма. Той казваше, няма такова нещо. Аз само печела, като отида там, не губа. Но в един момент стана ясно, че всичко е изгубено. И така, и този човек в този смисъл си провали живота. Слава Богу, той е жив и здрав в момента, но няма ги парите вече и няма нищо. Много чести са тези случаи, да, защото предполагам този човек в процеса на живота си, докато стигна до 50-те години, е имал други прояви на такова поведение или на зависимост, или на хазартност като цяло. Чести са наистина тези случаи, които късно се случва това да се увлечеш и да проиграеш всичко. Пак семейството е с ключова роля в този момент, за да може да овладее на време. И какво може да направи едно семейство, когато човека казва проблем няма, а само печеля като отида? Да, знаете ли, семейството всъщност в самото начало много често и подкрепя, защото след човек най-често се зарибява, така да го наречем, след печалба. Ти имаш един първи удар, казваш си, вау, колко хубаво, нали, колко лесно. Семейството казва, ей, той спечели, нали, айде ще пуснем пак това, ще пробваме пак, нека да отида да играе и така нататък. И много често в самото начало семейството даже увлича, той се чувства подкрепен и продължава в тая посока. Но това е измамно, вие знаете, само в началото. А когато влезеш вече в порочния кръг на това и се увлечеш и станеш зависим към това изживяване, то е адреналин. И всички фактори, които още... Да, тогава бях начели по този въпрос и психолозите наистина каза за такъв тип случай, че при тях също е съвкупност от това, което получава. Т.е. влиза един човек, когато всички уважават в казиното, веднага му се слага пиене, има пуши-пури. Въобще цялата обстановка предразполага човека, той се чувства уважаван, щастлив и окей на място си, независимо, че е загубил днеска, нали? Той знае, че като отиде там, ще го гледат така, ще му носят неща и... Така егото някакси завладява човека и той губи юздит. Точно това е профила на зависимите хора като цяло. Това са хора, които имат ниско самочувствие. Това е един от най-често срещаните поводи. Ниското самочувствие. Да прибегнеш към какъвто и да е вид зависимост. Защото с вещество или поведение отвън ти се чувстваш различен. Много по-различен от това, което те потиска вътрешно. Добре, да видим... Доколко всичко това, което си говорихме досега, е част от реалната история на днешните ти герои. Да видим. Огнян е на по-малко от 30 години, но повечето от тях е бил в плен на хазарта. Аз започнах да игра четвърти или пети клас с ученици. Започнахме с карти. Парих се по това, че спечелих. Това е едно от най-така неприятните неща, които може да се случи. Първата печалба на хазар, защото придобиеш идеята, че можеш по този начин да печелиш пари. За хазартната зависимост най-характерно е това, че мисълта за печелене на бързи пари, независимо по какъв начин се случва това, завладява и контролира живота на човек. Обикновено към хазарта се пристрастяват хора, които имат една заучена безпомощност в себе си. Това да се трудят по начина, по който всеки обикновен човек го прави, е изключително тежко за тях и непоносимо. Едно от нещата, поради които почнах да играя, е просто желанието ми да изкарам лесни пари, мързало ми това да... Това да не искам да съм като останалите, да съм по-готин, да съм по-различен от нормалните хора. Тоест, зависимостта е начин да се избяга от реалността. Това са хора, които не понасят обиди, хора, които не понасят провала, ако щете, в едно взаимоотношение. Не понасят фрустрацията в това. Силни чувства като срам, като вина, като гняв са изключително... лесни сривови фактори, т.е. те водят до употреба при зависимата личност. Така че тези неща те се градят от много ранно детство. Напуснах жилището на родителите ми горе-долу година и малко след като завърших. Исках да се отделя от тях, да не ми казват какво да правя, да си живея самостоятелно. Те не знаеха, че играя, но вече им беше ясно, че имам някакви проблеми.
Предпоставки за развитие на зависимост има още в детството. Родителите биха могли да възпитат в децата си качества, с които да ги изградят като устойчиви и независими хора. Това, което може да направим ние като родители, е да поставим едно не, което е категорично и с много любов. Така че детето да има усещане, че е разбрано и че това не е свързано с грижа към него. Прибра се късно, повече няма да излизаш никъде. Но ако на това дете не е обяснено, каква е причината то да не излиза? С грижа и внимание. Ако това дете не може да усети любовта, а това е някаква форма на авторитарност. Това по един особено силен начин влияе. По-натам с начина, по който човек се справя в реалността. Когато имаме на лице зависимост, зависимите винаги търсят бързо удоволствие, бързо постигане на някакъв резултат. Веднага. При хазартната зависимост това е тръпката от печалбата. Почнах да играя често, като мога да кажа, че вече последните 3-4 години от живота ми, почти целият ми живот беше изпълнен с това да играя. Нали? Огнян е типичният хазартно зависим. При него водещото е хазарта. Има много, наблюдава се много малко употреба на алкохол и наркотиците. В момента се е стигало да прибягам до наркотици за някакъв вид успокоение и така нататък. Но не бих казал, че толкова съм увличали, колкото това да игра. Не такъв е случаят на Явор. Още един млад човек живял в ада на зависимостта. За първ път питах марихуана на 12 и бира. Аз продължих. Амфетамини, екстази, кокаин, парти дрога. Някъде до към 18 годишен реших малко да се кротна. Смених страната. Първият човек, с който се запознах там, беше употребяващ като мене. Съдия даже не си казахме нищо, просто 4 месеца употребяхме в един бус. Като се върнах оттам, имах някакви заделени пари. Почнах освен на алкохола и наркотиците да ходи по казина. Само в казиното се чувствах най-комфортно, като си губа парите и като употребявам и пия алкохол. Постоянно трябваше да намеря в някакви пари и да излъжа някой. Продавах наркотици. Изчезваха неща от къщи, отново продавах кражби. Винаги има едно вещество, което е водещо. Когато това е хазарт, е лесно. Когато имаме водещ, да кажем, даден наркотик или алкохол и хазарт на второ или на трето място, хазарта много често се пренебрегва. Обикновено в хода на лечението той започва да излиза на повърхността. Веднъж излезе и на повърхността, започва да идват спомените, свързани с играта на хазарт, с заеми, с проиграни заплати, бонуси, джобни пари. И започваме да работим с хазарта след това. Аз разбрах, че проблема не е в алкохола, дрогата или хазарта, в веществото или в нещото, което правиш. Проблема е в човека, в смисъл проблема си е в мене. Познавам хора, които са зависими по същия начин към секса или към храната. Така че проблема си е до човека. Като крайна цел това е да зависимия да се приеме като зависим, а не само зависим към даден вид наркотик или само към хазарт или алкохол. Ами като цяло. И да започне да разпознава зависимо поведение в себе си. Жестовете, мисленето, езикът, търсенето на моментно удоволствие, без да се научи зависимия да разпознава зависимо поведение в себе си, пробива е сигурен. Аз не живеех вкъщи последните някакви 4-5 месеца, не знам аз точно колко. Отново нещо си бях скарал с майка ми, с баща ми. Живеех в едно момче, продах наркотици, не се къпех се по вън сенци. Това ми бяха някакси по-скоро като за някакъв размисъл тия дни, защото тогава може би осъзнах, че съм безсилен и че не мога да се оправя сам. В
началото абсолютно всичко зависи от близките. От тези непрекъснати разговори, в които изключително откровенно се поставят картите на масата и се казва, че има проблем. И той незабавно трябва да бъде решен. Тъй като много често зависимите влизат в една схема на отлагане, отричане, ако близките влязат в нея и започнат да чакат този толеранс, той самия да реши, че има проблем, става още по-трудно да се вземат адекватни мерки след това. Прибрах се вкъщи и говорихме с баща ми и той ми каза, нали, сега ще ходиш да се лекуваш. Аз бе, нека минат няколко дни. И тъмън излиза от стаята ми и аз се сещам, че ако минат няколко дни, аз ще се събуда и се тръгна отново. Родителите ми разбраха за проблема, когато може беше опрял до кукала, дето се казва. Имах доста дългове и като част от тях бях към едни бързи кредити. Някои съобщения дойдоха на адреса ми, защото аз през цялото време по лична карта се водил където живеят родителите ми, нали? При хазартно зависимите семейството са тези, които трябва да поемат връщането на заемите, на сумите, управлението с банките, с кредитите и с лихварите. Семейство знае за проблема, но не знае до къде се простира той. Да кажем, ако има 10 заема, то знае за 2, обикновено за най-малките. В случая на Огнян, те трябваше да седнат, да се сподели. Първо се казаха най-малките суми, след това Огнян се сети за нещо още, за нещо допълнително и така на няколко пъти, докато семейството беше напълно наясно колко се дължи и на кой и как трябва да се върне. И той успя да се успокои след това и да се лекува. Като семейството каза, че от него се изисква единствено да се фокусира върху себе си и да даде най-доброто от себе си в лечението си, а пък те ще се погрижат паралелно с това за заемите, които беше натрупал навън. И това на пръв поглед е сделка, но една много добра сделка с цяло оздравяване. Разбрах за хазарта, че е нещо много коварно. Доста хора не го възприемат като зависимост. Даже на всяка е пълно, нали, рекламира се с всяки лотари и такива неща. Не е като с наркотиците, нали, където всеки знае, че са лоши и че ставаш наркоман, като взимаш наркотици. Много хора го имат този проблем, просто не, нали, близките им няма как да разберат. Да, в момента определено се чувствам свободен. Доста нормални неща липсваха от живота ми, които днес ги има, като приятели, това да ходя на работа, да уча да спортувам. Днес Явор и Огнян имат нова насока в живота. Те са независими. Това е бил моя път и съм благодарен, че съм преминал през това нещо, излязъл съм жив и продължавам напред. В заключение, какво искаш да кажеш? Радвам се, че и тези, и героите от първия сезон на Независимите са все още независими и продължават по пътя си наистина. Апелирам много към родителите, които превръщат търкането на талончета, хазартните игри, игрите с карти, със своите деца, като част от забавлението. Нека татковците се замислят, когато искат да играят какъвто и тип да е хазартна игра с карти или талонче, да не карат децата да търкат те, да взимат отношения и така нататък. И майките, когато водят децата си по моловете, да не ги оставят на ниските екрани, на които излизат карти, да удрят с ръчичките и да свикват с всички хазартни игри. Да, изобщо да отключват в себе си тази възможност, защото това е едно отключване фактически. Това отключване, то е свикване. Те го приемат като игра. Това не е нещо вредно, различно. А точно това е характерното за хазартната зависимост, че не уврежда здравето до момента, в който някой не си потърси парите по-агресивно, нали? Да. Но иначе не се забелязва както алкохола, както наркотиците. Ти не се рушиш физически. Но качеството на живот се понижава неимоверно много. Следващият ти герой, с който ще ни срещнеш следващия понеделник? Много силен герой. Това е един от най-тежко
преживялите момента на зависимост хора, с които съм се срещала, той е с типичната и характерната за момента полиупотреба. Той е взимал от всичко, по много и едва му целя. Но в момента и той е независим. И той е независим. Работи с приятелка, мисли за семейство, но за него ще разберете следващия понеделник. Чудесно. Благодарим. Радица Стефанова, благодаря ти. Поредицата Независимите. Очаквам следващия епизод другата седмица. Уважаеми зрители, ние продължаваме след малко с много интересни теми и гости. Ще има музика и още нещо.